Уважаеми зрители, добър ден, добре дошли на стадион Българска армия. След броени минути ще започне матчът, реванш от турнира за купата на УЕФА между отборите на ЦСКА и Байер Леверкузен. Надявам се и искрено вярвам, сигурен съм, че днешният 29 септември българският клубен футбол ще стане равноправен член на футболния елит на Стария континент. Има една поговорка, която гласи, че късметът похожда смелите. Бъдете смели днес, български футболисти на ЦСКА, на Левски, на Локомотив Пловдив, на Литекс, така както бяхте преди 2 седмици на стадиона в Леверкузен, в Оксер, в Болтън и на градския стадион в Ловеч. Независимо от различните фанелки, които ще носите днес на гърба си, вие ще имате в сърцето си българското, което днес няма да ви подведе. Епизод 1 от тази битка ще бъде тук на стадион Българска армия между отборите на ЦСКА и Байер Леверкузен. Надявам се ЦСКА да се превърне в невидима заплаха, ако мога да използвам този арт стил, не само за Байер Леверкузен, а и за бъдещите си съперници. Наблюдавате на вашите екрани моменти от първия матч между тези два отбора на Байер Арена, който се игра на 15 септември, в който ЦСКА направи поредния си силен матч в Европа тази есен и успя да вземе победата с един гол на ето този футболист Йордан Тодоров, който се разписа в 15-та минута, така както Валентин Илиев се разписа в 15-та минута на Анфилд срещу Ливърпул. Щастлива минута за българите. Един отменен гол, както видяхте преди секунди, на Емил Гаргоров. Днес ЦСКА ще има преднина от един гол в матча реванш между Байер Леверкузен. Преднина, която обаче трябва да се брани днес на стадион Българска армия. Спокойствие и вяра в силите си. От това се нуждаят днес футболистите на ЦСКА, защото другото го имат. Имат и самочувствие, имат и спортно-технически достоинства да се преборят с този противник, който, макар че се появи на футболната карта на Европа, последните няколко години не е отбор, от който трябва да треперим, а и едва ли има такъв отбор, който да всява страх в българските футболисти. Всички фактори днес предразполагат един добър, един силен матч на българските футболисти. Над 20 000 са взели местата по трибуните на стадион Българска армия. Естествено, сигурен съм, че се интересувате най-много от стартовите състави на двата отбора. ЦСКА. Старши треньорът Милдраг Ешич е заложил на следната стартова 11-торка, виждате на вашите екрани. С номер 1 на вратата Деян Максич, с номер 2 Радослав Забавник, 6 Сергей Якирович, с номер 7 Христо Янев, 8 Велизар Димитров, с номер 14 Валентин Илиев, 18 Мурат Хидиует, с номер 23 капитана на отбора Емил Гаргоров, 27 Тиаго Силва, 29 Ибрахим Агай с номер 30 Йордан Тодоров. Ето така ще бъдат подредени по всяка вероятност избранниците на Милдраг Ешич. 4 в защита, отляво Силва, в средата Гай Илиев, отдясно Забавник, 2 опорни халфове Якирович и Хидует. Една промяна в сравнение с предишния състав в Леверкузен. Христо Янев ще започне титуляр. Милдраг Ешич е преценил, че Янев му е необходим за този матч. Той е напълно възстановен. Извадил от игра Данследи Гиом. Атаката на армейците в този матч ще води Велизар Димитров. Старши треньорът на Байер Леверкузен Руди Фьолер е заложил на следните 11. С номер 1 на вратата Ханс Йорк Бут, с номер 3 Роке Жуниор, 6 Симон Роуз, 7 Транкило Барнета, с номер 9 Димитър Бербатов, 12 Андрей Воронин, с номер 13 Мацоли де Оливейра Атирсон, 17 Клеменс Фриц, 25 Берн Шнайдер, 27 Гонзало Кастро и с номер 28 капитана на германците Карстен Рамелов. Схемата, която ще играе Руди Фьолер с 3 в защита, това е неговото решение. Предишният старши треньор Клаус Аугенталер, който бе уволнен след първия матч срещу ЦСКА, разчиташе на 4 защитници. Сега Фьолер. Малко по-офанзивна схема с 3 в защита. Роке Жуниор, Клемен Фриц,
и капитана Карстен Рамелов, който обикновено действа като опорен халф, но многото контузени футболисти в състава на Леверкузен са принудили Фьолер да действа с трима в защита. Атаката на германците, както вече се досещате и видяхте преди малко, ще бъде водена от Димитър Бербатов и Андрей Воронин, украинския национал. Виждам, че нашия репортер Антония Близнакова има събеседник при себе си. Той е един от футболистите, които няма да започнат матча за ЦСК. Тони, ти си. Славко Матич е сега до мен. Славко, какво трябва да се промени в играта на ЦСК от първия матч в Леверкузен, за да стигнете до успех днес? Първо да кажем да всички веруваме на този успех и да сме всички направили то, що сме направили, да стигнем до тук и да всички веруваме да можем danas, makar sa jednim Higsom da влезем u групите, а мисля да трябва да играмо също като в Германия и успех е близо. Отборите, които играят за Хикс, обаче често губят. Не се ли притесняваш от това? Не, ми не играем на Хикс, ми играем на победа. А кажем, ако дойде Хикс, пак сме в групе. По-лесно или по-трудно се играе пред тази публика, изпълнила стадиона, която ще очаква само единствено победа? Не знам како да кажем, погледайте така силна публика, пун е стадион. Просто аз очекам момчета да се раздавaju до максимума и мисля да ćemo да влезем в групи и ми, и фенове, и всички, koji обичaju червено-беле. Кое е най-силното оръжие на Байер Леверкузен и смяташ ли, че те ще играят по друг начин днес? Не знам, то е njihova работа. Ми мислимо на себе си и мислимо да ако всички се раздавamo на максимум, ако послушamo to što nam je trener, старши тренер Ješić казал, да сме в групе. Какво ви каза той? Какво е казал? Он, не знам kako да кажем, он верува повече от всички, аз мисля. Мисля да само играмо футбол и да резултат е tu при нас, за нас. Той каза на германците, добре дошли в Ада. Какво според теб имаше предвид? Яди тука! Благодаря на Антония Близнакова. Още един път виждате на вашите екрани стартовия състав на Байер Леверкузен. Много известни личности има във VIP-ложите на стадион Българска армия. Тук е президентът, мажоритарният собственик на ЦСКА Васил Божков. Разбира се и неговия колега на Байер Леверкузен Волфганг Холцхойзер. Тук е и почетният президент на Германския футболен съюз Егидиус Браун. Националният селекционер Христо Стоичков също го зърнах. Много менеджери, Лъчезар Танев, Емил Данчев и други техни колеги. Изключителна хореография е подготвила публиката на ЦСКА за този двубой и съм сигурен, че след броени минути ще може да я видите. Около 60 знамена с дълги дръжки, 25 факли и 3400 червени и жълти картони. След малко ще бъдат в ръцете на публиката. Всеки момент главният арбитър на този матч, норвежецът Есперн Бенсен, ще изведе стартовите състави на двата отбора. На норвежкия съдия Бернстен ще помагат неговите сънародници Ерик Райстат и Оле Херман Карлсен. Публиката изключително радушно, топло посреща, може би смело мога да твърда, най-добрият състезател в състава на гостите. Всички знаете кой е той, Димитър Бербатов. Особен матч днешния за него. Настоящия му клуб срещу бившия му клуб. Но, както неведнъж е казвал Митко, той е професионалист, ще играе на 100%. Това е Руди Фьолер. Човека, който пое тима след напускането на Клаус Аугенталер, бързо го вдигна на крака. Успя да спечели 2 победи Руди Фьолер в Бундеслигата. След злополучния матч на аспирините с ЦСКА срещу Дуйсбург 3-1 и срещу Кьолн в местното регионално дерби с 2-1. След това обаче аспирините загубиха срещу Вердер в събота с 1-2. Руди каза вчера, че ще ръководи отбора само в този и още един матч и всички очакват кой ще е неговия заместник. По-скоро заместник на Аугенталер, тъй като Руди Фьолер изпълняваше длъжността спортно-технически директор на Байер Леверкузен. Естествено, Руди има и голям опит като треньор. Всички знаете неговите успехи с националния отбор на Германия.
второ място на световното първенство през 2002 година в Япония и Корея. Днешният матч е особен за двама футболисти в двата отбора, които записват общо взето кръгла цифра. Берн Шнайдер, единственият национал германски, който бе повикан от Юрген Клинсман за мачовете с Китай и с Турция. Ще играе матч номер 240, а за Бабник матч номер 50, съответно с екипите на Леверкузен и ЦСК. Ето ги и двата състава, предвождани от Еспен Берцен, главният арбитър на този двубой. И естествено хореографията, която ще видите всеки момент в Г-сектор. Червено и бяло е украсен Г-сектор. Екипите на ЦСКА, които обаче днес ще бъдат изцяло в черно. Същия екип, с който ЦСКА срази Ливерпул на Анфилд. Същия, с който наделя над Байер Леверкузен на Байер Арена преди 2 седмици. Хубаво време е днес в столицата, слънчево, топло. Стадиона вече е почти пълен, разбира се, колкото може да бъде такъв, тъй като има съответните буферни зони. Такава е тя в сектор Б, където пък вместо публика има едно огромно знаме на отбора на ЦСКА. Естествено, публиката трябва да бъде много внимателна в този матч, да внимава с димки, с бомбички, тъй като отбора има последно предупреждение от УЕФА и при евентуална нова издънка следващия матч на стадион Българска армия може да се играе пред празни трибуни, а това хич не е приятно. Нарочно замълчах, за да усетите тази истинска футболна атмосфера на стадион Българска армия. Зърнахте преди малко и Милдраг Ешич, сръбски специалист на армейците, който демонстрира завидно самочувствие преди двубоя. А и аз мога да се съглася с него. ЦСКА няма от какво да се страхува днес. Всичко вече е готово. Всеки момент Бернстен ще даде началото на този футболен спектакъл. ЦСКА срещу Байер Леверкузен. Начало на този матч 29 септември, стадион Българска армия. Матч реванш от турнира за купата на УЕФА. Интересно и как ще подходят в първите минути и двата отбора. Ешич каза 2 дни преди матча, че отбора му няма да се брани и ще се опита да втълпи на играчите си да забравят резултата от първия матч. Тяго Силва, Мурат Хидюет в центъра. Добре започват нашите. Велизар Димитров. Двойно подаване. Отново Велизар Димитров. Това е Христо Янев. Единствената промяна в състава на ЦСКА е Христо Янев. Доколкото виждам от тези първи секунди на двубоя, Христо Янев е в средата на терена и ще действа като втори нападател зад Велизар Димитров. Двамата ще разменят своите места. Емил Гъргоров отново ще оперира по лявата зона, както беше в Леверкузен. Отдясно голмайстор от първия матч Йордан Тодоров.
Сериозни кадрови проблеми от началото на този сезон за отбора на Байер Леверкузен. Те продължават. Двама от футболистите на Руди Фьолер, които в момента засада на Велизар Димитров, които в момента са на резервната скамейка и са едни от основните играчи на аспирините. Яцек Жиновек и Пол Фрайер получиха контузии в първите кръгове на Бундеслигата и пропуснаха около един месец. Те са възстановени в групата за мача се и може да се появят в игра, но Руди Фьолер не рискува с включването им в началото на двубоя. Още един футболист има проблеми с сливиците. Това е Ахмет Мадуни, алжирския национал, който игра в последния матч на тима. Сега Воронин се бори там, но няма шанс срещу най-високия в черен екип, 191 см Ибрахим Агай. Много неприятности ни създаде този украинец в първия двубой. Надявам се днес да не го стори. Гаргоров. Срещу него Барнета. Добър пас сега към Велизар Димитров. Няма засада. Срещу него Роки Жуниор. Паса към Янев. Ще стигне ли Янев до топката? Аут е решението на норвежки съдия. Да се върна за кадровите проблеми на Байер Леверкузен. Една основна фигура ще липсва днес на тях. Това е бразилецът Жуан, централният бранител на германците, който изпусна най-чистото положение в Леверкузен. Барнета опита се да намери Берн Шнайдер, не сполучи. Сега Мурат Хидует. Задържа Мурат. Якирович е сам в центъра, получава топката. В дясно Йордан Тодоров е свободен. Избра друго решение Якирович. Сега най-вероятно ще комбинира в дясно. Не, отново през центъра с Йордан Тодоров. Янев. Центриране на Христо Янев. Добра игра там на Клемен Фриц. Зад него, колкото и да е нисичък, Емил Гаргоров винаги е опасен. Спокойно сега Валентин Илиев назад към Ибрахим Агай. Янев ще бъде нашия нападател днес. Обикновено Янев действа отляво, но сега той ще действа на върха на атаката. Зад него Велизар Димитров. Постепенна атака на германците. Грешка на Кастро. Дали ще се възползва от нея Мурат Хидует? Успя Симон Роуз да я поправи. Кастро и Роуз са футболистите, на които Руди Фьолер много разчита последните 3-4 мача. И двамата са титуляри, като високия Симон Роуз с футболиста с номер 6 се разписа в последните 2 мача на отбора. Симон Роуз е играч, който дойде през това лято в Леверкузен от Алемания Ахен. Да видим сега тази атака на германците. Нищо няма да стане от нея, след като Тиаго Силва отне на Шнайдер. Все пак Клемен Фриц. Очаквах съдията да дигне флага на засада, но той не го направи. Валентин Илиев. Мурат Хидует. Успокоява играта. В дясно е Радослав Забавник. Както вече ви споменах, Радослав играе днес за 50-ти път с екипа на ЦСКА. А пък това е най-ниския в състава на немците. 18 годишни, който същевременно е най-млад. Кастро. Центриране на Фриц. Добре там, добре пласиран Радослав Забавник. Връща на Матич, който изчиства в предни позиции. Рамелов, капитана на германците, към Шнайдер. Грешка на Атирсон. Сгреши той и на Байер Арина при отбелязването на гола на Йордан Тодоров. Браво, много добра игра на Мурат Хидует. Спря този пробив на Берн Шнайдер. Берн Шнайдер е единственият, който получи повиквателна за немския национален отбор. Той също има днес юбилей, както вече ви споменах. 240 матч с екипа на Леверкузен. Това е Кастро. Засада на Воронин. Повторението ясно показва, че Воронин беше около 2 метра зад защитите на ЦСКА.
Роуз. Трябва Янев и Велизар да пресират още в собствената половина играчите на Леверкузен и да ги принуждават да грешат. Веднага се сещам, това грешка направи Рамелов в последния мач срещу Вердер. Това е нарушение. Нарушение срещу Велизар Димитров. Още един път видяхте Клемен Фриц си послужи с лявата ръка, за да спре пробива на перничанина. Около 28 метра, доста далече за директен обстрел. Силен удар обаче има Хидовет, този път обаче е неточно. Леверкузен в днешния матч също с резервния си син екип. Най-добро спиране на Бербатов. Симон Роуз поправи грешката. Сега Воронин отляво. Роки Жуниор или Янев успява световния шампион с Бразилия през 2002 да върне топката към Ханс Йорк Бут. Фриц. Кастро. Роки Жуниор. Германски отбор е тима, който разиграва повече топката в тези първи 8-9 минути. До този момент обаче няма някаква реална голова опасност пред нито една от двете врати. Тяго Силва. Далече съм от мисълта да мисля и съм сигурен, че ЦСКА няма да брани тази преднина от един гол, тъй като тя е доста крехка, за да бъде бранена. Опит да бъде намерен с дълъг пас. Воронин, грешка на Забавник, това е много опасно. Добре, Максич там се хвърли, успя да скъси, да намали до доста ъгъла и вече за Воронин стана доста трудно да намери очертанията на вратата. Грешката обаче на Забавник е факт. Малко притеснени ми изглеждат футболистите на ЦСКА в тези първи 10 минути. Разбира се, отговорността е голяма. Трудно се играе пред такава публика. Естествено, публиката дава и крила, но и може доста да обремени психически играчите. Отново Байер Леверкузен в атака. Клемен Фриц отдясно. Отново Фриц. Ето за тази преса ви говорих. Велизар Димитров. Ето сега трябва да бъде притесняван Карстен Рамелов. Той връща назад към Ханс Йорк Бут. Роке отляво. Търси с далечен пас Транкило Барнета, швейцарския национал. Транкило Барнета беше в швейцарската селекция на европейското първенство през миналата година. Сега опит да бъде намерен Гаргоров. Кастро обаче е по-бърз. Удар сега далеч на Велизар Димитров. Опита се да се възползва от недоброто изчистване на Ханс Йорк Бут. Опитен е Бут, не може да бъде преодолян по този елементарен начин. Ханс Йорк Бут и той е един от най-важните играчи на германския отбор. Тук е мястото да ви кажа, че той е един от щатните изпълнители на Дуспи. Засада на Воронин. Гергоров. Добре към Велизар Димитров. Има празно пространство пред него. Трябва да го използва. Добре преодолява Рамелов и това е нарушение. Нарушение, което можеше да бъде гарнирано и с жълт картон. Тъй като Велизар влизаше сам в полето. Закачи с левия си крак Рамелов крака на Велизар Димитров. До този момент обаче Бенстен се ограничи с устна забележка за германския капитан. Положението обаче е доста добро за директен обстрел, особено за силния ляв крак на Христо Янев.
Много е силен Янев при тези статични положения. Удар на Янев този път в стената. Тиаго Силва. Странично хвърляне в полза на ЦСКА след играта с глава на Атирсон. Якирович. Има възможност. Тиаго Силва беше свободен в ляво. Не го видя Якирович. Сега Валентин Илиев. Йордан Тодоров, Велизар Димитров. Добре към Морятко идет. Много елегантно мароканеца, но след това не се разбра с Гаргоров. Барнета. Още една засада на Воронин. По неговите жестове виждам, че той не е съгласен с арбитъра. Това обаче едва ли има кой знае какво значение. Защото Оле Херман Карлсен, видяхте, че вдигна флага. На няколко пъти Воронин се оказва зад защита на ЦСКА. Трябва обаче много да внимават бранителите в черни екипи, тъй като Воронин е изключително бърз футболист с добър демараж и при една евентуална грешка може да бъде изтърван. Тиаго Силва. Бербатов се опита да го събори, но успя след това, обаче това направи Клемен Фриц. И още едно нарушение, отново отдясно на вратата на Ханс-Йорг Бут. Вика при себе си Бернстен, германския бранител, и му показва първия жълт картон в матча. Жълт картон за Клемен Фриц. Центриране на Янев. Ох, там как дебнеше и Ибрахим Агай и Радослав Забавник, но високият Симон Рол се намеси добре. Ъглов удар за ЦСКА. Сега е необходима подкрепа от трибуните. Христо Янев ще изпълни ъгловия удар. Естествено в наказателното поле си Валентин Илиев и Ибрахим Агай. Нещо заучено към Йордан Тодоров. Удар на Йордан Тодоров и над градата. Ето го и първото положение за българите. Заучено положение след ъглов удар и добро изпълнение на Йордан Тодоров. Мал шанс, че не намери рамката. Иначе топката прелетя на около 30 см над напречната града. Още един път изпълнението на Йордан Тодоров. Това стана в 15-та минута. Но можем да кажем, разбира се, че матчът е равностоен след 1/3 от изминаването на игровото време през първото полувреме. Атака отново за ЦСКА. Йордан Тодоров. Също него Атирсон. Много е опитен Атирсон. Включва се и в почти всяка атака на германския тим. То е най-известното ново попълнение, което дойде на Байер Арена това лято. Атирсон бе закупен срещу 900 000 евро от Крузейро, бразилския тим. Сега много интересна атака. Тиаго Силва. Хубаво центриране на Тиаго. Там обаче нямаше никой в малкия пенал. Още един ъглов удар. Ето това е. Трябва да си повярваме днеска. Хубава атака на бразилеца. Неговият сънародник обаче Атирсон добре изчисти във ъглов удар, иначе Йордан Тодоров дебнеше там зад него. Центриране на Христо Янев. Успяват германците да се справят с ситуацията. Няма никой обаче в предни позиции. Топката е за Йордан Тодоров. Не може обаче да се върне, да играе с нея, защото върнали се Димитър Бербатов. Като антена успя да вземе поредната светкавица в наказателното поле на германците. Роки Жуниор. Трябва да използваме крилата. Определено с трима в защита. Схемата, с която играе Руди Фьолер. Трябва да се използват по-добре крилата и особено лявото крило, където
ми се струва, че е по-слабата част на германския отбор, тъй като дясно и Роки Жуниор и Атирсон са доста добре сработени. Това може би е една от причините да не видяхме до сега нито един пробив на Йордан Тодоров. Отново топка вляво. Ще стигне ли Гергоров до нея? Да. Срещу него Клемен Фриц. Той има вече жълт картон. Този път обаче се намесва добре. Веднага изпълнен този тъч. Велизар Димитров, опитния Рамелов, обаче блокира центрирането на Велизар. Добри минути за българите са последните 2-3. Общо взето сме се настанили в половината на германския тим. Йордан Тодоров и Радослав Забавник се включва в тази атака. Велизар Димитров. Продължава напрежението пред Бут. Браво, Мурат. Не е особено добра игра, обаче на Велизар Димитров. Опита се да върне топката на мароканеца. След това нарушение в полза на Байер Леверкузен. Сега възможност за бърза атака. Ще мине ли тази топка? Не. Роки Жуниор я пресече. Кастро сега успокоява нещата към Клемен Фриц вдясно. По-надясно е Барнета. Получава. Транкило Барнета взе участие във всичките мачове на отбора в Бундеслигата, въпреки че повечето влиза като смяна още една засада. Тя е на Гонзало Кастро. Уважаеми зрители, едва ли имена като Транкило Барнета, като Гонзало Кастро, като Симон Рол са някакви величия в световния футбол. Това трябва да разберат и момчетата на Ешич. Този обаче футболист е далеч по-опасен. Казва се Андрей Воронин и за пореден път ни притеснява. Много опасно. Браво, браво на Мурат Хидоет. Стигна първи до топката и след неговата намеса ъглов удар. Дано няма нищо сложно при тази ситуация за Мурат Хидоет. Виждам обаче по реакцията на Тиаго Силва, който приканва по-бързо да влезе лекарския щаб, че ситуацията не е много розова. Видяхте още един път и повторението. Първи стигна Мурат до топката. Държи се за главата. Може би германският футболист го е ритнал. Естествено нямаше никакъв умисъл в действията и на двамата. Ще му бъде оказана лекарска помощ на Мурат Хидоет, но съм сигурен, че ще се върне в игра. Атирсон ще изпълни корнера. Всичко вече е готово. ЦСКА временно за човек по-малко на терена. Интересно решение. Топка назад към Барнета. Той ще центрира. Хубаво, че след като Роки Жуниор игра с глава, топката излезе в аут. Ето този футболист трябва да се притесняваме. Казва се Димитър Бербатов. Всички добре го познавате. Той оцели градата в първия двубой. Той игра сега с топката. За наша радост не сполучи. Кастро, надясно Барнета. Барнета също е нов футболист в състава на Леверкузен и той дойде през това лято. Беше преотстъпен миналия сезон в Хановер 96, там където сега играе Чавдар Янков. Да видим сега. Много добра игра на Забавник. Блокира центрирането на Атирсон. Браво Забавник. Добре се преволи след това. Йордан Тодоров. Велизар. Надцени малко беговите възможности Велизар Димитров на Христо Янев. 21 минути от началото на този двубой. ЦСКА Байер Леверкузен 0-0 с по една интересна ситуация пред двете врати. Удара на Йордан Тодоров и преди малко играта с глава на Димитър Бербатов и при двата случая топката беше извън очертанията на вратата. Сега обаче доста неприятно нарушение в близост до наказателното поле на германците. Нарушението бе срещу Атирсон.
Естествено, че най-ниският ще го изпълни Гонзало Кастро, футболиста с номер 25. Тоест това е Берншнайдер, простете. И отново заучено положение. Добре, че Роки Жуниор не спря добре топката, иначе можеше да ни огорчи. Възможност за контратак. Гергоров. Сменя фронта на атаката вдясно, където е Христо Янев. Трябва Янев да комбинира с Йордан Тодоров. Точно това прави Янев. Йордан Тодоров. Не, няма да бъде преодолян по този наивен начин Роки Жуниор. Тъч полза на ЦСКА. Тяго го изпълнява. Топка за Якирович. Добре видя Гъргоров. Срещу него Фриц. Този Фриц има днес много работа, сигурен съм. Нов тъч този път от дясно. Ето го Миодраг Кешич, човека, който съм сигурен, че е надъхал своите момчета по най-добрия начин. Топката е напуснала пределите на игралното поле. Тъж в полза на гостите. Роки Жуниор. Ляво Атирсон. Симон Роуз. Нарушение на Симон Роуз. ЦСКА достигна до този етап в турнира за Купата на УЕФА, след като отпадна в третия предварителен кръг на Шампионската лига. Грешка на Якирович. Сега много опасно, защото това е Бербатов. Решението е нарушение в полза на Байер Леверкузен. Това е решението на норвежки съдия Бернстен. Нарушението е на Тяго Силва. Хубаво е, че няма жълт картон за Тяго. Разстоянието обаче около 18 метра до вратата на Максич. А това хич не е добре за сръбския страж на ЦСКА. Ще бъде поставен на изпитание в тази ситуация. Да довърши мисълта си от преди една минута. ЦСКА играе в Шампионската лига. Успя във втория кръг да победи на два пъти Тирана с 2-0. Атирсон. Удар! Града! Продължава играта. Футболистите на ЦСКА искаха нарушение за игра с ръка на Воронин. Такова няма. Продължава атаката на Леверкузен. Клемен Фриц. Ох, как въздъхнахме всички след този удар на Атирсон, който видя как преодолява стената и се насочва застрашително към Максич. Имахме късмет, уважаеми зрители, при тази ситуация в 25-та минута след удара на ето този футболист. Отново Атирсон с топката. Браво на Забавник. Напрежението обаче продължава. Берншнайдер. Ох, това е Бербатов. Много опасно. Браво на Максич. Браво на Максич. Има обаче високо вдигнат флаг на съдията от далечната страна на вашите екрани за засада. Оле Херман Карлсен е втория рефер. Още един път и повторението на преки свободен удар на Атирсон и само Господ помогна на отбора на ЦСКА. Две педи по-надолу и резултатът ще да бъде 0-1. Това обаче едва ли има някакво значение, защото той в момента е 0-0. Атирсон към Воронин. Срещу него Гай. И отново Воронин намира там пролука за Берншнайдер. Не успя добре Тяго Силва да изчисти топката. Воронин. Авантаж. Добър авантаж на Берцен. Рамелов. За Барнета. Той даде топката в тъч. Доста комплицирано подаване беше това за швейцареца. Ешич естествено е доста притеснен, доста нервен, почти на метър от тъч линията.
Тяго Силва към Емил Гаргоров, капитана на ЦСКА. Му е доста трудно, също двама по-високи футболисти от него. Губи топката. Атирсон сега напредва. Оставя за Воронин. Много опасен този Воронин. Много е опасен и няма да миряса до края на матча. Ето виждате, доста по-нисък от Якирович, но успя да се пребори за тази висока топка Воронин. Украинския национал, който има 17 мача и 3 гола за Украйна. А знаете там какви нападатели има в отбора на Украйна, който първи от европейските отбори успя да се класира за световното първенство. Няма засада. Двама футболисти в наказателното поле. Йордан Тодоров. Удар! Аут! Ех! Защо Йордан не подаде на Емил Гаргоров или на Велизар Тодоров, на Велизар Димитров? Не е доволен Велизар, разбира се. Можеше по много по-добър начин за нас да се развие тази атака. Ето тук беше момента, но не назад. И доста неудобно да хване движение Радослав Забавник, ами успоредно на гол линията към Велизар или към Емил Гаргоров. Хубава атака за българите. Отново Данчо Трикол към Христо Янев. На няколко пъти ми направи впечатление, че Христо не е много добре кондиционно. Общо взето за такива топки, където е необходимо да се вложи малко повече бързина, не ги гони. Вярата обаче не трябва да ни напуска. Най-вече футболистите в черни екипи, които в момента защитават честа на ЦСКА и на България. Естествено, ребусът за решаване в днешния ден хич няма да бъде лек. ЦСКА никога в своята история не е отстранявала германски отбор. Мисля, че има всички предпоставки днес да го направи. Рамелов. Търси с далечно подаване Бербатов. Браво на Тяго Силва. Тоест това беше Ибрахим Агай, простете. Ибрахим Агай до този момент без грешка. Териториален превес на гостите. Последните няколко минути. Бербатов към Барнета. Барнета обаче не успява да укроти коженото кълбо и то напуска пределите на игралното поле. Руди Фьолер, естествено, и той няма да бъде спокоен. Бербатов. Добре видя Транкило Барнета, но пък и Гай внимаваше там, покри швейцареца. Тъж в полза на Байер Леверкузен. Симон Роуз. Пребори се с Гаргоров. Продължава атаката. Кастро. Добра игра на Забавник, но имаше и засада. Кара се Воронин. Този път не на съдята, а на Кастро, че се забави с подаването. Сега възможност за българите. Якирович. Има празно пространство пред него. Трябва да го използва. Пас към Хидюет. В ляво защо не се включва Гаргоров? Играят в центъра Якирович. И ми сгреши накрая Бостанеца в опита да намери Йордан Тодоров. Все пак тъче за нас Велизар Димитров. Общо взето двубой на малките футболисти. Въздушен. Емил Гаргоров и Транкило Барнета. Гаргоров е висок 165 см. Барнета малко по-висок от него. 176. Крайна сметка успяхме да спечелим ъглов удар. Христо Янев. 30 минути игра на стадион Българска армия. ЦСКА Байер Леверкузен 0-0. Върнали се. Димитър Бербатов играе добре с глава. Атаката на българите продължава обаче. Не и след този грешен пас на Янев. Хубаво е, че бързо си върнахме владението на топката. Не трябва да се правят такива грешки. Йордан Тодоров. Двама срещу него, няма и кой да комбинира, затова се спира и връща назад към Хидюет.
Сега Янев. Безкомпромисен е Роки Жуниор. Не стига, че има доста застрашителен външен вид, ами е безкомпромисен бранител. Топка за Емил Гаргоров. Взел е страха Гаргоров на Кастро. Общо взето всички подавания стигат до капитана на българите. Виждате вляво на вашите екрани мажоритарен собственик на ЦСК Васил Божков и до него национален селекционер Христо Стоичков. Атака за аспирините. Засада на Бербатов. Не ги броя, но според мен е поне 7-8 засади вече за Леверкузен. И този път имаше. Сега Тиаго Силва се е включил при тази атака отляво. Центриране на Тиаго Силва, топката прехвърля и футболистите в сини, и тези в черни фланелки, излиза в тъч в полза на Байер Леверкузен. Точно така трябва да се действа, както в случая Йордан Тодоров, да се пресира противника в неговата половина. Организираха се обаче германците. Колкото и да не блестят, те са германски отбор, доста организирани и няма да се предадат, това със сигурност е ясно. Велизар Димитров. Добре към Гаргоров. Добре Гаргоров. Има възможност да отшутира удар на Гаргоров. Рамелов. Самоотвержена игра на капитана на германците. Ето така пък трябва да се действа срещу Андрей Воронин, като в случая Валентин Илиев. Да не се чака топката да стига до украинеца. Сега Тиаго Силва. Веднага трябва да се подаде към Гаргоров. Точно това прави бразилеца. Гаргоров. Карстен Рамелов. Има нарушение срещу германски капитан. Играта е спряна. Карстен Рамелов заедно с Берн Шнайдер, най-опитните и най-възрастните състава на германски отбор. На по 31 години са двамата. Сега Фриц отдясно. Фриц е защитник по принцип, но се включи и в атаките на своя тим. В днешния матч обаче работата му е предимно в дефанзивен план. Трябва много да внимаваме за 3-4 футболисти в сини фланелки. Единият е Атирсон, другия Воронин. Сега обаче няма засада и това е много неприятно. Браво на Гаргоров. Върна се, за да спре този навик на Клемен Фриц. Нарушение този път на Роки Жуниор в центъра на терена срещу Христо Янев. Не е съгласен бразилеца, но аз съм съгласен с Еспен Бернсен. Помогна си с лявата ръка Роки Жуниор. Роки Жуниор, безспорно футболиста с най-големи успехи на терена. Той е световен шампион с Бразилия. Има спечелена шампионска лига през 2003 година с отбора на Милан. След това неговият път в различни отбори на Стария континент премина през Лиц, през Сиена и за да стигне миналата година на Байер Арена. Изглежда спокоен Васил Божков. Поне това е видно от кадъра, който видяхте преди малко. ...36 минути игра на стадион Българска армия. ЦСКА Байер Леверкузен 0-0. Равностоен двубой с лек териториален превес на отбора на Байер Леверкузен. Гай. Добре към Гаргоров.
Барнета помага на Фриц и това принуждава нашия капитан да върне назад. Грешка след това на Тиаго Силва. Този Барнета 3 пъти сгреши при овладяването на топката до тъч линията. Сега обаче играе самопожертвователно, успя да пресече този пас. Шнайдер. Валентин Илиев изпреварва Воронин. Отново Шнайдер. За Кастро, назад за Фриц. Капитана Рамелов се е включил в тази атака. Хубавото е обаче, че подаването е много неточно. Хидюет. Ще стигне ли топката до Велизар Димитров? Не, защото по-доброто пласиране на Рамелов му дава предимство. Ролс. Бербатов. Няма никой около него. Браво на Максич. След това удар на Тирсон, аут. Спокойно. Спокойно, обаче Бербатов беше оставен в ляво непокрит. И добре, че Максич излезна много добре. Още един път и повторението. Видяхте как Максич излезе, с крак успя да избие топката. Германските футболисти играят на ръба на засадата и това беше една от ситуациите, които имаха известен шанс. Ето го Димитър Бербатов. Със сигурност съжалява, че не се разписа. 22 000 на трибуните, обаче са му простили този пропуск. Двама футболисти, които до скоро лекуваха травми, загряват до страничната линия. Двама футболисти на Байер Леверкузен. Това са Пол Фрайер и Яцек Жиновек. Нарушение в полза на гостите. И Марко Бабич се присъединява към тях. Със сигурност Руди Фьолер едва ли може да бъде доволен от изявите на неговите вътрешни халфове в лицето на Кастро и Ролфс, но няма избор Руди при тази ситуация. Фриц. Опит да бъде намерен Бербатов. Добре, сега там влиза опитния Шнайдер. Той към Бербатов. На пътя на топката е Ибрахим Агай. Един от най-опитните в състава на ЦСКА, Ибрахим Агай. Добре, Велизар Димитров се свърза с Емил Гаргоров. Хубава атака на ЦСКА. Гаргоров задържа. Има възможност да шутира. Избра друго решение към Йордан Тодоров. Забави се малко тази атака, но все пак продължава. Рамелов игра добре с глава и тъджа в полза на армейците. Трябваше Гаргоров да потърси удар. Около 20 метра беше той. Тиаго Силва. След намесата на Кастро, ъглов удар в полза на ЦСКА. Целият отбор на Леверкузен е в наказателното си поле. Разбъркване. Воронин изчиства украинеца топката. Сега по най-добрия начин Тиаго Силва трябва да я вкара отново в половината на германците.
Можехме да спечелим тъч, но го загубихме. Тъч в полза на Байер Леверкузен. Трудно ще бъде, няма спор в това. Много трябва да внимаваме и за Бербатов, и за Воронин. Играят на ръба на засадата. Ето сега украинец е сам в ляво. Дано забавник да го вижда. Или ако не го вижда, да знае, че е зад гърба му. Точно това направи Рамелов, потърси украинеца. Дали нямаше ръка сега в опита си да спре тази висока топка. Ето това е нарушение за жълт картон. Трябва да го привика, разбира се. Задържава стил световното първенство по борба в Будапеща, което се провежда в момента. Андрей Воронин, Йордан Тодоров, и естествено, че ще получи жълт картон футболист. В черния екип лежи на тревата. Най-вероятно играта ще бъде спряна. Да, влиза лекарския щаб. Дано да няма нищо сериозно. Това е Валентин Илиев. Всички знаете, че той играе на инжекции. Много ценен е Валю за отбора на ЦСК. Всички помните неговия гол на Анфилд. Всички помните великолепните му изяви на английска и на германска земя, и затова той е необходим и днес. Дано да няма нищо сериозно. Временно ЦСКА с човек по-малко, а Якирович взема мястото на Валентин Илиев в централната защита на армейците. Тяго Силва. Голямо надлъгване ще пада днес. Тяго Силва отново. Топка за Гъргоров. Той е пресиран от Барнета. Все пак успя да стигне до кожаното кълбо. Връща към бразилеца. Велизар Димитров сега с топката. Велизар е с гръб към вратата на Ханс Йорк Бут. Това не е добре за нас, но намери начин да подаде на Емил Гъргоров. Още едно нарушение в наша полза. Нарушението е на Транкило Барнета. Валю Илиев е готов, ще влезе в игра. Това е добре. Естествено, трябва да изчака Бернстен да го прикани да влезе, защото в противен случай може да получи жълт картон. Видя го норвегеца, няма, всичко е спокойно. Последна минута на първото полувреме. Мурат Хидует трябва да подаде по-бързо към забавник, точно това прави. Много му е трудно днес на Йордан Тодоров. Също такъв футболист като Атирсон и като Роки Жуниор, който му помага. Прави чест обаче на пловдивчанина, че играе с самочувствие. Само един път трябваше да потърси по-друго решение. Когато се отзова почти очи в очи с Бут, трябваше да потърси взаимодействие тогава, а не да подава на забавник. Трябваше да подаде на Янев или на Гъргоров. Може би последна атака за първото полувреме. Христо Янев ще центрира тази топка. Валю Илиев се е включил. Той се опита да играе сега с топката. Тя попада в Ибрахим Агай. Защо Ибрахима трябваше да я вади от наказателното поле? Една минута добавено време на първото полувреме. Простете, минутите са 3. Доста беше спряна играта, но пък какво толкова за 3 минути за първата част. Кастро. Добро изчистване. Топката обаче попада в Роуз. Тъч в полза на Леверкузен. Откъде пък го измисли 3 минути добавено време той съдия? За първи път не съм виждал от много време 3 минути да бъде добавеното време на първото полувреме. Кастро. Топка за Воронин. Не, няма да стигне Транкило Барнета, защото там го чака Ибрахим Агай и го пресреща. Аут! Добре, Гъргоров към Велизар Димитров.
Успя Кастро да му отнеме. Нарушение в полза на българския тим. Има време да кажем последната си дума за първото полувреме. Минута и половина до края на продължението. Няма обаче никой в предни позиции, само Янев, затова Мурат Хидует се бави и затова ще потърси къс пас. Не, потърси пас към Янев. Нарушение на Янев срещу Роки Жуниор. Бут вкарва топката в игра. Бербатов и Валю Илиев в борба за високата топка. С помощта на норвежкия съдия продължава тази атака на германците. Нямаше засада. Изтръпнах за момент. Барнетъл стига до топката, въпреки че тя леко му избяга. Връща назад към Роуз. И Бербатов дига ръка там някъде пред пеналта. Добре. Браво на Радослав Забавник. Къглов удар. Ще има напрежение в края на първото полувреме. То се е видяло. 10 секунди до края на тези 3 минути. Ако не побърза Гонзало Кастро, може и Бенсен да даде край. Атерсон. Пространно центриране на бразилеца. Успяваме да се справим. Край на първата част. ЦСКА Байер Леверкузен 0-0. Много спорен двубой. Равностоен с предимство, разбира се, териториално на немския тим. Немският тим трябва да догонва в резултата. Един хубав удар на Атерсон. Най-опасното положение в тези първи 45 минути. То беше за германците. Удар на Атерсон от фал. За наша радост топката срещна на пречната града. Иначе бяхме свидетели на две добри български атаки с участието на Йордан Тодоров. При първия случай удара на пловдивчанина, който виждате в момента да разговаря с своя капитан. Мина над градата. При втория Данчо потърси по-неправилната решение на ситуация да комбинира с Забавник, вместо с други двама свои съотборници. Уважаеми зрители, добре дошли отново на стадион Българска армия за второто полувреме на двубоя от турнира за Купата на УЕФА между отборите на ЦСКА и Байер Леверкузен. Червените са на 45 минути от Европа. За да са там обаче трябва да изиграят стойностно и второто полувреме. Една смяна на почивката, тя е в състава на гостите на мястото на Гонзало Кастро, най-младия на терена, 18-годишния испанец. В игра поляка Яцек Гжиновек. Споменах ви за него през първата част, че той лекува травма. Гжиновек влезна в последните 10 минути в двубоя срещу Вердер и ще изиграе днес второто полувреме на стадион Българска армия. Може би мнозина от вас много добре знаят кой е Яцек Гжиновек. Той е полски национал. Има общо 48 мача и 10 гола с екипа на Байер Леверкузен. Засада на Бербатов. Като говоря за Яцек Гжиновек, може би мнозина да се спомнят как той огорчи Реал Мадрид преди 2 години. Ето е засадата на Бербатов. Веднага маркирана от Ерик Райстат. Едно първо полувреме гледахме, което имаше по няколко интересни ситуации пред двете врати, най-интересното от които прекия свободен удар на Атерсон срещна гредата. Един път пък Бербатов се оказа очи в очи срещу Максич, но не успя да го преодолее. И две хубави български атаки с участието на Йордан Тодоров. Смяната, която предприе Руди Фьолер, е очаквана. Гонзало Кастро почти гледаше матч отблизо през първата част. Естествено, Фьолер разчита Гжиновек, който сега е с топката и е фаулиран, да внесе съответната мъдрост в действията на германците в средата на терена. Там е мястото на Гжиновек. Той сега е с топката. Добре намира Атерсон в ляво.
Трябва да се намеси там вратаря на ЦСКА. Топката обаче прескача върхлитащия Симон Роуз. Много настървено започва от германците. Жиновек. Удар на Атирсон. Той има много силен удар. Показа го и в Леверкузен. Внимаваше обаче Максич. Повече от 22 000 по трибуните подкрепят неистово своите любимци. Това трябва да бъде по всяко време. Атака на Барнето отдясно. Гаргоров в опита си да стигне до топката си, послужи се с ръка. Пряк свободен удар за Байер Леверкузен. Ще го изпълни юбиляра в днешния матч. Берн Шнайдер. Браво на Мурат Хидует. Пред изпревари Димитър Бербатов. Ъглов удар за Леверкузен. Ъглов удар, при който ще се включи Карстен Рамелов. Ето го Яцек Жиновек. 10-ти матч за Байер Леверкузен в Европа. Играе днес поляка. Топка назад за Атирсон. Той центрира. Топката попада в Воронин. Той е назад. Жиновек. Нищо не се получи. В този момент Милдрак Ешич не прибягва до смени. Разбира се, че ще станем свидетели на такива. Ролс печели тази първа топка. Сега няма засада на Воронин. Топката му избяга малко. Ще го пресрещне Ибрахим Агай. Воронин центрира. Много неприятно. Браво на Забавник. Успя да изчисти топката. Добре, че нямаше там футболист в синя фланелка. Янев. Бутнате от Рамелов. Христо Янев. През първото по време Янев определено изпитваше трудности срещу високите централни бранители на немския тим. И Роки Жуниор и Рамелов бяха безкомпромисни срещу него. Тук е въпросът доколко Янев кондиционно е готов да изиграе цял матч. Забавник сега. Велизар Димитров, пред него няма никой. Решава да играе с Забавник. Ще стигне ли Словака до топката? Не. Не се разбраха Йордан Тодоров и Забавник. И това е причината сега Бербатов да ни тормози. Удар на Бербатов. Пресечен от Ибрахим Агай. Добре сенегалеца. Видя Велизар Димитров и той се устремява в атака. 2 на 1. Янев и Гай. Какво ще направи Гай? Каква хубава атака. Можехме да я довършим по по-добър начин. Гай обаче не си повярва, че може да нанесе решителния удар. Велизар Димитров. Топка в ръцете на Ханс Йорбут. Воронин пропуска за Кшиновек. Също него и Акирович. Късмет в ситуацията, че Кшиновек се подхлъзна. Йордан Тодоров се устремява напред. Срещу него Атирсон. Сам е Йордан Тодоров и сам решава да играе. Шнайдер. Топка за Воронин, който вече си заплю дясната зона на немската атака и там си играе. Бербатов сам напред в центъра. А Кшиновек в момента е в ляво. Центриране за Бербатов. Успява да овладее. Удар на Бербатов. Браво на Максич. Още един път въздъхваме след тази добра атака на отбора на Байер Леверкузен, дошла в 52-та минута. Голям нападател Димитър Бербатов. Не случайно фактите говорят точно това. Виждате по
колко добър начин успя да овладее тази доста сложна топка и намери начин да отправи и удар. Хубавото е, обаче, че сръбския страж на ЦСКА успя да излезне добре и да скъси ъгъла. Ето го Димитър Бербатов. Той има най-много отбелязани голове за Байер Леверкузен от всички футболисти на терена. 72 пъти Митко горчава противниковите вратари, когато е носил с екипа на Байер Леверкузен. Има и 5 отбелязани гола в евротурнирите. Воронин, освен че е добър нападател, е джентълмен, връща топката. Ето това е атмосферата на стадион Българска армия. Нарочно замълчах, за да я усетите и вие във вашите домове. Добра игра на Тиаго Силва. Фриц спечели първият двубой с Емил Григоров от началото на матча. Тъжа в полза на българите. Тиаго Силва. Браво на Григоров. Към Велизар Димитров. Това е нарушение. Това е нарушение в полза на ЦСКА на линията на наказателното поле. Нарушението беше на Карстен Рамелов. Ето го и него. Абсолютен фал и няма какво Карстен да се държи за главата. Направи една крачка в страни, за да спре пътя на Велизар. Ето. доста артистична ситуация. Положението е много добре за десен крак. Ето така трябва да бъде публиката до края на матча. Аз ще говоря по-малко, уважаеми зрители, ако публиката не спира да подкрепа по този начин отбора на ЦСКА. Да видим обаче са този прек свободен удар. Янев, центриране. Разбъркване, там Рол се изчиства. Йордан Тодоров. И сипва топката, но там няма нито един футболист в черен екип, с изключение на Янев, и едва ли той ще може да стигне до тази топка, след като на пътя и се изпречва Карстен Рамелов. Възможност сега за атака на Леверкузен. 10 минути от началото на второто полувреме. ЦСКА Байер Леверкузен 0-0. Браво на Ибрахим Агай. Авантаж. Това пусна съдията. Чиновек претендираше, че има нарушение срещу него. А жестовете на Милдрак Ешич с дясната ръка сочат вратата на Ханс-Йорг Бут. Не, ще изстрадаме днеска този матч, уважаеми зрители. Тъж в полза на ЦСКА. Ешич продължава да подкани отбора да изнесе играта в по-предни позиции. Няма място за отстъпление. Вълка не е чак толкова черен. Видяхме го в няколко ситуации през първото по време, защо да не го видим през второто. Този път нарушение е в атака на Янев. Ханс-Йорг Бут.
Далечен пас. Много неточен. Търси Транкило Барнета. Сега Григоров. Добре. Браво на Григоров. Клемен Фриц го посреща там и при следващия фал трябва да бъде изгонен. Клемен Фриц има жълт картон от първото полувреме. Няма фал обаче. Това е решението на Еспен Бернстен. Има тъч в полза на ЦСКА. Тяго. Не стигна терена на Велизар Димитров. Нарушение на Ибрахим Агай срещу Андрей Ворони. Янев. Все си мисля, че силното място на Янев не е на върха на атаката на ЦСКА. Забавник. Опит да бъде намерен Мурат Хидует. Мурат е биткаджия, няма да се предаде там, независимо, че срещу него е Роки Жуниор, притесни го. И ето, че принуди Бут да изчисти в предни позиции. Успяват обаче от германците да се организират. Бербатов. Защо тъче сега е за Леверкузен, като всички очакваха той да бъде за ЦСКА. Не така мислеше и Бернстен. Роки Жуниор. Атака на Атирсон. Кжиновек. Нарушение срещу Кжиновек на Радослав Забавник. Футболистите на ЦСКА се нуждават от подкрепата на своята публика и я получават безрезервно. Центриране на Атирсон. Удар с глава на Ролс аут. Ешич подкамва своите. Високия Симон Роуз не намери добре топката преди секунди. Максич кара топката в игра. Роуз се печели. След това обаче бе на прага да сгреши. Сега възможност за атака на ЦСКА. Йордан Тодоров. Центриране. Фриц. Транкило Барнета. Транкило Барнета се устремява през центъра. Греши обаче с паса към Кжиновек. Веднага действията в половината на Леверкузен. Йордан Тодоров. Назад към Велизар Димитров. Няма го централният нападател на ЦСКА. Ето го, това е Янев, разбира се, но мястото му далеч не е около централната линия на терена. Мисля, че Ешич много добре го знае това и може да предприеме някаква рокада в нападението. Вариантите са Сакалиев или Гийом Дазади. Сега Янев ще стигне ли до топката? Не, първия Рамелов. Споменах ви за Карстен Рамелов и за неговото слабо представяне в двубоя срещу Вердер. Той обаче е много опитен, а рутината му помага в днешния матч. За кой беше тази топка? За който и да е било, тя е в притежание на Леверкузен. Доста остър стана играта. Търсят се веднага далечните подавания от половината на противника към съответно другата половина. Фриц. Ето го поредното дълго подаване. Забавник ще стигне първи до топката и ще изчисти в предни позиции. Много силната лява зона на германците си казва думата и Атирсон и Кжиновек. Сега Берншнайдер. Германския национал. Опит за двойно подаване с Бербатов не сполучи. Велизар Димитров. Ще успее ли Мурат? Не. Тъч в полза на Леверкузен. 62-а минута от началото на добоя. ЦСКА Байер Леверкузен 0-0. Германците са по-активни. Те търсят гол, от когото имат нужда. Браво на Мурат Хидует. Възможност сега за бърза атака на ЦСКА. Янев. Няма обаче никой напред. Той решава да играе сам. Трима срещу Янев. В средата е Велизар Димитров. Дясно Йордан Тодоров. Ще получи Йордан Тодоров топката. И ще центрира Янев.
Велизар Димитров, града! Града! Ако имахме малко шанс при тази ситуация, решавахме всичко. Велизар Димитров се кръсти. Спомням се един негов пропуск от бялата точка срещу Стяла миналата година. Нямаше късмет това момче и тука. А той го заслужава след тази тежка контузия, от която успя да се възстанови и да бъде пак същия Велизар Димитров. Засада на Димитър Върватов. Аз ще мълча, уважаеми зрители. Нарушение на Янев. Янев през второто полувреме показва зъби, на няколко пъти се бори като равен с равен с далеч по-високи и мощен Ранелов. Втора смяна подготвя Руди Фьолер. Естествено, тя не е изненада за никого. Пол Фраер ще влезе в игра. Това ще стане обаче, когато играта бъде спряна. Жиновек няма засада. Неприятно. Браво! Браво на Валю Илиев! Изчисти топката пред погледа на Барнета. Якирович трябва да види Гъргоров. Ето сега го видя Валю Илиев. Напредва Янев. Велизар сам трябваше да му се подаде. Ето отново между Гъргоров и между Велизар Димитров беше паса на Янев. Добри минути за българския тим. Сега обаче трябва да внимаваме. Воронин. Вляво е Яцек Жиновек. Воронин задържа. Браво на Гай! Хвърля се в краката, играе много чисто Ибрахима Гай. Това не е от вчера. Може би никой не забелязва колко изчистена е станала играта на Ибрахима Гай. Сега дали ще стигне Максич до топката? Браво! Браво на Максич! И нарушение на Тракило Барнета. Груба игра на швейцареца. Трябваше да бъде санкциониран. Сигурен съм, че той е един от потенциалните футболисти на Леверкузен, които ще напуснат играта след секунди. Ето го. Видяхте с как закачи с крака главата на Максич. Транкило Барнета. Точно той е футболиста, който бе сменен в 65-та минута от Пол Фраер. Пол Фраер, германски национал, който направи своя дебют за Бундестима на 21 август на един стадион малко на запад от този, на стадион Георги Аспарухов. Тогава България игра с Германия 2-2 след световното първенство през 2002 година. Пол Фраер тогава дебютира за Бундестима. Един от основните футболисти на Леверкузен ще се опита да помага. Пропусна повече от месец поради контузия. Сега Гъргоров. Гъргоров задържа. И ще реши да играе сам. Бори се Гъргоров, също Фриц и Фраер. Успя Фриц обаче да го надлъжа и да спечели тъч. Спечели 2-3 метра от мястото, където трябваше да бъде изпълнен този тъч. А това е нарушение срещу Христо Янев. – 66 минути игра на стадион Българска армия. ЦСКА Байер Леверкузен 0-0. ЦСКА играе като равен с равен с немския тим. Центриране! Гол! Гол за ЦСКА! Гол! Отбора на ЦСКА побежда! Мурат Кудюет! Стадион Българска армия на крака! ЦСКА е близо до своята мечта, уважаеми зрители! 1-0 за ЦСКА! Армията реве 1-0 за ЦСКА! Ето това е големия дух! Ето това е когато си вярваш и имаш сили да го направиш!
ЦСКА побежда с 1-0 срещу Байер Леверкузен. Момчетата на Милодраг Кешич дочакаха своя момент, за да нанесат решителния удар. Мурат Хидоет, марокканският футболист, който дойде през това лято на българска армия, мисля, че в момента е благодарен на Господ или по-скоро на Аллах, че е тук. ЦСКА повежда срещу Байер Леверкузен. До края на матча 23 минути. Армейците водят, имат 2 гола аванс в общия резултат. Сега вече ще дишаме малко по-спокойно. Трябва да се успокоят българските футболисти, да не се поддават на емоциите. Много е важно в този момент. Трябва да се успокои публиката. Изключително ги разбирам. Една от най-темпераментните публики на Балканския полуостров. Но тези ракети, които в момента са на терена, няма да ни донесат нищо хубаво. Споменах ви вече, че ЦСКА е с последно предупреждение от УЕФА. А с оглед така бленуваните групи, ще ни е много нужно тази подкрепа и за напред. Няма сигнал за спиране на играта. Шнайдер. Фриц. Сега със сигурност немският тим ще бъде нервен, ще бърза. На ход е публиката на ЦСКА. Жиновек. Браво на Ибрахим Агай. Сега нямаше ли засада, питам аз първия съдия тук на линията. Той не ми даде отговор, по-скоро даде ми го, като не вдигна флага. Фриц. Дясно е Пол Фраер. Той ще получи сега топката. Срещу него Тяго Силва. Браво на Тяго. Сега е много важно. Много важно е да задържим играта. 10 на 15 минути без сътресения и напечени моменти. Да не говоря за нещо по-сериозно. Тя го силваме на тръбата. Минути за отдих, разбира се. Ето го Руди Фьолер. Дори специалист като него не може да излъже Милодраг Кешич. Тактиката на сръбския специалист до този момент беше успешна. ЦСКА не се затвори, ЦСКА игра като равен с равен и продължава да играе така на стадион Българска армия. Дочака своя миг в 67-та минута при едно статично положение, когато Мурат Хидоет вкара топката в мрежата на Хансиор Бут. Това беше втори гол на Мурат Хидоет с екипа на ЦСКА в 12-тия му матч. И първи гол в европейските турнири. Роке Жуниор. Атирсон. ЦСКА докосва своята мечта. Този гол със сигурност ще вдъхне още по-голяма увереност в футболистите на ЦСКА. Те в момента се нуждаят от едно единствено нещо. Да издържат физически в оставащите до края 20 минути. Със сигурност няма да има продължение. Това го казвам не за друго, а за да са спокойни всички привърженици на българския футбол, че матча няма да се проточи на българска армия и българският триумф се надявам и искрено вярвам, че ще бъде продължение на стадион Георги Аспарухов. Сега обаче оставаме тук и продължаваме с матча ЦСКА Леверкузен. Воронин. Фриц. Шнайдер. Пол Фраер. Браво на Тяго Силва. Не позволи на Фраер да го преодолее. Ето сега възможност за контратака. 2 на 2. Христо Янев. Велизар Димитров. Срещу тях Рамелов и Роки Жуниор. Задържа Янев. Сега трябва да подаде. Забави се малко. Пасът трябваше да бъде напред. Велизар Димитров. Задържа. И нарушение. Браво на Велизар. Много добре изигра тази ситуация и може Роки Жуниор да си репликира там към съдята и ще види само жълт картон за тези негови действия. Съдята обаче Еспен Бернстен е милостивив. А на всичкото отгоре пък Роки Жуниор нямаше нищо общо с ситуацията и
Въпреки това претендираш. Няма как да е спокоен световният шампион с Бразилия. След като отборът му губи. Притеснени са всички футболисти в сини фланелки. Сега още един пряк свободен удар. Отново Христо Янев. Центриране. Този път нещо като директен обстрел или по-скоро недостижима топка за Ибрахим Агай. Фриц. Много трябва да внимаваме. 18 минути до края. На всяка цена трябва да удържиме финалният щур на Леверкузен. Безспорно германският тим е по-добре подготвен физически. Няма какво да се лъжим. Това го видяхме преди 2 седмици. Атирсон. Паса е за Шнайдер. Ще стигне ли Шнайдер? Да. Гжиновек. Центриране на Гжиновек. Там трябва да скочи Тяго. Браво, Тяго Силва. Локомотив Пловдив и Болтън завършват първото полувреме при резултат 0-0. Това е добре. Надявам се и там черно-белите да нанесат своя удар през второто, както армейците го нанесаха тук. Атирсон. Максич трябва да скочи. Браво на Максич. Веднага никакви помисли за баване на играта. Веднага изтегляне на топката в предни позиции. Велизар Димитров към Емил Гъргъров. Засада вдигна съдята от далечната страна на вашите екрани. Оле Херман Карлсен. Мурат Хидует се беше устремил. Дано да видя повторението на тази ситуация. Въпреки че играта продължава. Сигурно ще ни го покажат колегите, когато бъде спряна играта. Сега Воронин иска нещо от Велизар Димитров. И след това Клемен Фриц го бута. Клемен Фриц го бута, играта продължава, съдята не вижда. Ох, майко мила. Какво щеше да стане, ако Пол Фрайер беше вкарал гол при тази ситуация, просто не ми се мисли. Велизар Димитров се сбута с Воронин, който нещо му отговори. Ето виждате как Фриц го избута на земята. Преди това имаше закачка с Воронин. А тук Пол Фрайер, за наша радост, бие над вратата. В 75-та минута. Последна смяна извършва Руди Фьолер. В игра Марко Бабич. Той заменя Симон Роуз. Познавате добре Марко Бабич. Той е хърватски национал. Познавате го добре, защото ни огорчи през лятото, когато отбеляза първия си гол за хърватския национален отбор на стадион Васил Левски срещу България. Надяваме се да не го стори отново. Опитен футболист е Марко Бабич. Той също е футболист от халфовата линия. Руди Фьолер изигра всичките си козове в днешния матч. Отборът му обаче губи с 0-1 от ЦСКА. Атирсон мери терена настрани. Има отнеха топката. Хидюет. Там някъде Йордан Тодоров дига ръка, не го вижда Мурат. А иначе беше интересно да му подаде. Това е нарушение. Съдята дава авантаж. Трябва да се пазим от такива остри влизания. В първия матч Ибрахим Агай и Йордан Юруков получиха жълти картони. До този момент нито един от футболистите на ЦСКА не е санкциониран жълто. Фриц. Воронин. Удар на Воронин, блокиран от Валентин Илиев. Не трябва да приемем обаче играта в нашата половина и да се браним в глуха защита. Немците играят два банк, няма какво да губят. Нямаше ли засада сега на Митко Бербатов? И да има какво от това... Воронин се опита да излъжа Валентин Илиев по твърде елементарен начин, но му избяга и топката и тя стана плячка за Максич. 14 минути до края на редовното време. ЦСКА води срещу Байер Леверкузен. Сега ще бъде показан жълт картон на Мурат Хидует. Тъмън си помисли, че го е забравил Бернстен, но той не го забрави. Доста остро Мурат влезна някъде до тъч линията там на Фриц. Съдята даде авантаж и след това му показа жълт картон.
Атака на германците. Яцек Жиновек. Браво на Валю Илиев. Браво на Валю Илиев. До този момент без грешка е нашата отбрана, най-вече централните бранители. Нова постепенна атака на Леверкузен. Бершнайдер. Удар отдалеч. Спокойно. Първа смяна подготвя Милдраг Кешич. Време е за смени. Време е за свежа подкрепа от скамейката. Йордан Юруков ще влезе в игра. На мястото на Йордан Тодоров. Ето е смяната. Йордан Юруков влиза в игра на мястото на Дачо Тодоров и той имаше нелеката задача днес да играе срещу футболист, струваш 1 милион евро като Атирсон. Участва в две много хубави атаки Данчо Тодоров, но нямаше шанс днес. Въпреки това заслужава аплодисментите на публиката. Йордан Тодоров излиза на негово място Юруков. Ъглов удар. Отчаян щурм на немския тим. Атирсон ще изпълни корнера. Дали няма да има нещо заучено, както преди... Да, точно това е. Късно изпълнение към Фриц. Центриране на Фриц. Браво на Гай. Внимание. Удар. Аут. Спокойно. Аут на Бершнайдер. Максич кара топката в игра. Явно спечели високата топка срещу Роки Жинолер, но нямаше никой там. Кирович е там, но чудно какво прави. Добре обаче армейците успяха да вземат тази топка и възможност за атака. След излизането на Йордан Тодоров, Емил Гъргоров премина отдясно, а Йордан Юруков взе мястото на капитана на ЦСК в лявата зона. Шнайдер. Топка за Бербатов в центъра. Бербатов към Клемен Фриц. Отново Бербатов. Закъсня съдята да вдигне флага. Паса беше за Бабич. Той обаче... Ето това е нарушение. Няма фал! Няма фал! На Роки Жуниор срещу Велизар Димитров. Добре, хубаво. Нямаше нарушение. Така прецени Берстен. Аз не съм на това мнение, но затова не съм съдия. Единственото хубаво от тази ситуация, че ще има кратка почивка и глътка въздух за момчетата черни екипи, които са на края на силите си. Още един път гола. Още един път гола на Мурат Хидиоет. С какво го вкара Мурат не видях точно, но важното е, че го вкара. Велизар не мога да се свести, господин съдия, защото нямаше фал. Не стигна Бербатов до топката. Силва към Юруков. Няма страшно, Данчо. Трябва да играеш на както знаеш. Добре. Този път не сполучи срещу Клемен Фриц. 8 минути до края на редовното време. Велизар маха да го види съдята да влезе в игра, но той не го вижда. Този нисичък Бадем не успя да вземе тази висока топка. Удар на Шнайдер.
Засада на Бербатов. Засада на Бербатов. Спокойно, спокойно. ЦСКА, уважаеми зрители, е близо до своя триумф. 8 минути делят армейците от участието в груповата фаза в турнира за Купата на УЕФА. Браво на Велизар Димитров. Откъде намери тази сила? Ето това е фал. Ето това е фал на Шнайдер. Господи, дай сили на момчетата в черни фланелки да издържат до края. Защото го заслужават. Защото показаха, че го заслужават и на Анфилд, и на Байер Арена показват, че го заслужават и днес. О! Джиновек. Джиновек продължава да владее. Пас към Ворони. Много опасно. Браво! Браво там на Йордан Юруков. Удар след това отново пресечена топка. Внимание! Забавник. Успява да изчисти под носа на Бабич. Още малко и ще тушираме съперник. Немеца обаче е жив, докато главата му не е на 3 метра от тялото. Разбира се, това, което казах последното, е пределно емоционално, но не е моя реплика. Не искам да обида никой. Ние обаче сме българи и трябва да бъдем горди в този 29 септември. Да бъдем горди, защото този бедничек, този наш клубен футбол може да се мери с такива колоси, които преди 3 години играха Шампионска лига финал. Ето го Стойко Сакалиев. И той ще влезе, и той ще вкуси от голямата игра. Браво! Видя Берстен, нарушение на Валентин Илиев. И Стойко ще вкуси от вкуса на големия матч. Аз лично очаквах той да се появи по-рано на терена, но Ешич си знае работата и за това говори резултат. 5 минути, малко повече от 5 минути до края на редовното време. ЦСКА води срещу Байер Леверкузен с 1-0. Ето е смяната. Велизар Димитров. Само трябва да бъде аплодиран Велизар. Нямаше късмет да се разпише в началото на второто полувреме, когато оцели градата, но вложи всичко и последната си сила, която му беше останала. Видяхте преди малко как се пребори за една топка. Браво, Вили! Отстъпва своето място на Стойко Сакалиев. Добре, този път добре. Атирсон си помогна с ръка. Христо Янев. Неговата трудна задача в този матч да се бори като лъв с тези централни бранители, с тези неприятни момчета Рамелов и Роки Жуниор. Добре, Гай към Юроков. Центриране на Юроков. Топката преминава на другия фронт на атаката към Гергоров. Центриране! Сакалиев! Ей! Какво стана при тази ситуация? Стойко беше игра добре с глава. Бут обаче спасява отбора от пълен крах. Браво, Стойко! Забавник. Браво, Стойко. Успява да се пребореше за тази топка. След това няма нарушение. Атирсон. Върна Пол Фраер 10 метра, но все пак топката остава притежание на германците. Фриц. 4 минути, 3,5 минути до края. Бербатов. Топка за Фриц. Срещу него обаче Ибрахим Агай. А когато срещу тебе Ибрахим Агай просто забрави. Фриц. По Шнайдер. Фриц. Центриране на Фриц. Внимание. Бабич с глава аут.
Максич кара топката в игра. И Стойко Сакалев печели първа топка. Сцената на нарушение срещу Марко Бабич. Браво, Стойко. Благодарение на тебе отнехме тази топка. Възможност за контратака. Йордан Юруков. Не, това е Стойко Сакалев. Простете. Топка за Янев! Янев! Ах, Янев! Ах! Като че ли не си повярва Христо на тази грешка. Колко хубаво щеше да бъде да стане 2-0. Ето е грешката на Рамелов, която се повтаря от мача срещу Вердер. Целият мач ги крепеше на гърба си Рамелов и накрая сгреши. Какъв пропуск на Христо Янев. Нищо, играта продължава по фраер. Браво на Тяго Силва. Минута и половина до края на редовното време. Стойко Сакалев. Рамелов. Този пас и Бен Джонсън да няма да го догони. Още малко, уважаеми зрители. Ето го пропуска на Янев. Преди 2-3 минути видяхме как Стойко от съвсем близко разстояние не можа да сполучи. ЦСКА обаче днес е голям отбор. Наистина доказват го. Не защото сме българи, а защото трябва да го кажем. Защото играят като равен с равен с Леверкузен. Не искам да подценявам немския тим. Нарушение срещу Ворони. Но какво толкова означава Байер Леверкузен, уважаеми зрители? Видяхте. Навлизаме в последната минута на двубоя. ЦСКА пред историческа победа. За първи път армейците са на крачка от елиминирането в своята история на тим от Германия. Сега обаче трябва да изчакаме и този фал на Атирсон. Удар! Браво, Максич! И всеки момент чакам Кетил Сайлен да покаже не повече от 3 минути. Сакалев! Удар! Те централни бранители на Леверкузен съвсем занемариха работата си. Видяхте преди малко грешката на Рамелов, а сега Роки Жуниор въобще не знаеше, че футболист за вчера на екип е зад него. 4 минути до края. Те вече текат. Засада. Засада на Бабич. Господин Бабич, времето не работи в полза на твоя отбор, иначе благодарим ти, че се опита да играе след съдийски сигнал. А засада имаше. Ето го и 12-ти играч, чувате го. Всички на стадиона са на крака. Отчаяни опити на гостите да стигнат до гол. Воронин. Назад Рамелов. Стойко обаче внимава. Стойко се опита. Не сполучи в случая. Няма засада. Са Фриц. Браво на Йордан Юруков. Последна смяна ще направи Милдраг Хеш и ще трябва да спечелим някоя друга секунда. Фраер. Финт и центриране. Обезверение Митко Бербатов е прехвърлен от топката. ЦСКА прави силно, много силно второ полувреме. Мъдро и силно. Видя тук нарушение страничния съдия Оле Херман Карлсен, иначе Стойко Сакалев. Можеше да му се сбъдне съня, защото съм сънувал, че Стойко вкарва гол. Сигурен съм, че той го е сънувал. Последна смяна в отбора на ЦСКА.
Всеки момент, не всеки момент, точно след минута и половина врящия котел на стадион Българска армия ще избухне. Христо Янев е изпратен с бурни аплодисменти на негово място. Дахза Дигион. Рамелов. Атирсон. Топка за Бабич. Той играе с глава и там обаче въздесъщи Ибрахим Агай ликвидира опасността. Хидиоет към Якирович. Мурат. Наляво Йордан Юруков. Дали пък няма да нанесем втори удар на германците? Уважаеми зрители, изключително ми е приятно да ви кажа, че Локомотив Пловдив побежда срещу Болтън с 1-0. Георги Илиев побежда на стадион Лазур в квартал съвсем се обърки. В квартал Лазур в Бургас. Последна атака на Леверкузен, може би центриране на Воронин. Локомотив Пловдив води срещу Болтън. Дали няма да има голяма българска вечер днес? Нещо, което аз съм сигурен и вярвах, и нещо, с което започнах моя коментар. 10 секунди до края на стадион Българска армия. ЦСКА поставя на колене Байер Леверкузен. Засада на Воронин. Ето го и последния съдийски сигнал.